அத பேசுறேன் தானா ஜங்கி. Какой? Каквата глупост бе? Това е народна полска песен. Нещо пак си ял развален боб ми се струва. Не, това е песен от World of Tanks. World of Tanks имат песни. А, да. На всеки един мап има отделна песен. Аре бе, монстър, ни казва, че си свободен. Е, фига на лот съм. Брат! Излизай! Как ще излизам, бе? Да, убиха ме, излизам. Брат, няма да игра този мап, бе, защо ми не е такъв буклук? Как по дяволите мое са толкова тъпи? Защо ме спамат на злато? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така, може да се абонирате за моя канал, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден и да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. А сега, приятно гледане! Гледай как ще позная отрас. Няма да познаем, да видим как се познаете. Никой не Айде. познава. Нали знаете, че Алекс никога няма да може да нарисува това, което иска? Подържи този зона, той се едно някакъв фризер държи. Това е прилича на МАЧКАЙ! Абе! Какво е това, бе? Това изглежда все едно огромен шоколад. Брат, клазе, това е тоалет, нали? Списание, какво списание? Брат, аз списание не съм пипал при живота си, сигурно. Това човек ли е? Не, не. Това е Shadow Fox. Това съм... Това е монстъра. Моля? Чакай. Опитам се да направя меч. Джедай! Това си представете тук, че е щит. Колкото и грозен да Спартанец, брат! Гаден! Представете си, че това е някаква... каска, нещо такова. Не се ли нарича шлем? Ясно Да, викам. шлем по-скоро. Шалов Не, в тон просто шлем викам. мяза на... Е, да, бе, брат. Това е чист. Само да кажа, че думата е сбъркана с... Е, да. С една буква е сбъркана думата, да знаете. А, ти сега нарочно за това избра, за да не познаем коя е сгрешената. Не, в смисъл, вие ще се усетите веднага, просто Че не ще... си ли проверяват думите преди да ги добавят? Явно Не, не. И брат, български думи, за какво искаш? какво е това? Сарф. Сарфист ли е това? Това първоначално причаше на Годзила. Стъпката на Годзила. Василе. О! Ама... Сал? Не е сал. А това е човек, това са му гащи, бе! Ясва... Бати гащите, брат, от това е Не много е бельо. Защо има три гащи едни върху други? Боксер! А не, това... сетих се какво е. Не, стой, не го пиши, моля ти се! Монстър е, моля ти се! Моля? Балерина. Дюкян! Ца, ръката не му я направих никак добре, ама се тая. Брат, какъв Това толкова... е някакъв дебел супергерой с плащ. Това ми прилича на Суперман. Всъщност не си далеч. Какво? Брат, Батман мръсен! Не! Да, ще ви кажа, няма да го дорисуваш. Ама... Това е това. Може да попитам... Защо Се, го прави какъв е така? този Батман? Той вече си хиксел гащи ми бъде. Великият монстър рисува. А какво? Как се казваше това, бе? Как се казваше тази елементарна дума? Майко, Ама забравих я. какво е той, бе? Почти съм сигурен, че знам какво е, ама... Брат? Това е шпатула за готвене, не виждаш ли? Да, точно. Та, сме. Вие сте аутисти. Знам. Не е нужда да ми го казваш. Това си го знам отдавна. Лизи. Сателит! Кака? Окей, не си мислих за сателит. Е, сателите.
Коце, първи клас. Кръчена котка. Коце, връщай се първи клас, не си се научи дори да рисуваш още. Защо ти е така? Ма верно, не... Коце! Брат, виж долу, имаш буквално 5 неща. И всички 5 ти стигат напълно, за да си направиш постройката. Що не ги ползваш? А по... буквално под всяка ползва само 2 неща. Това трябва да е къща, това е най-тъжното. А изглежда на някакъв воин, който бива пребит. Това им прилича на Roblox герой. Кот се аре направи го. Ами правя го, бе, брат. Добре, и вали... вали дъжд. Едно нещо праска къщата. Брат, защо? Защо? Брат, защо? Махни ито. Мене ме кикна. Се, даже ти казах, че е мълна я. Не, не си казал! Не, загубих си точките! Приятно ли ти е? Не. Ни нек. Как ни е толкова, бе? А, какво? Какво? Е, не, бе. А как, как, как ни е скейтър това? Какъв скейтър, бе? Сериозно? Направих две черти и ти го познаваш. Изи! Как не е магистрала? Не, не. Добре, какво е това? Тук ходят хора. Това са хора. А, бордюр. Ето са хората. Не, това не е бордюр. Пешеходната забрави! Напри пешеходни ще се сетят. А, да. Ето ти пешеходна. Моля? Моля! Тротуар! О боже! Аз забравям, че се... аз тази дума не я ползвам никога. Защо? Не нарисува тротуара, нарисува път. Нарисувах две черти и Shadow Hex вече позна. Съжалявам за това, което ще нарисувам в момента, но не е точно това, което трябва да бъде, но ще се... О, не! Пак е някакъв човек! Да, добре. Същото като куршума! Това е Мона Лиза. Мона Лиза, казваш. О, айде! Брат, това не е Мона Лиза, това е Плашилиза. Коце, аутист ли си? Коце, няма знаеш клас, няма да... Това! Ви се буквата от тяло и ще се сей. Това Али е или не? Инч! Ама като българско Х. Не, не от Ром. Чакай, българско Х? Знаеш ако, напишете хотел. Да, се да не. Ей! О, пак съм втори по точка. Вие сте ли куце, знаеш ако махам куцака, кипам. Не! Не, брат, ти сега ще спечелиш, защото ще ме обърнеш, то пак ще ти кажа следващата дума. Аха, нарочно го нарисува, за да не го познава съм това, нали? Не е Snapchat, някак не е Snapchat. Ясно не е Snapchat. Знаеш какво е всеки случай. Така... Emoji, what? Това е човек, който се снима с Snapchat. И, тук има едни неща, които са наредени и изредени. А, не, камера, какво? Това го има и в Instagram, и в айде, Facebook. Чао. А, как се наричаха тия за ефектите? Не! Чао. Ма се брат, киквам те. Аз какво съм виновен, че ти не ползваш нищо на телефона си? Не, о, как се наричаха? Възхитно брат, аз ви казах направо думата. О, да, ето бе познавам. Не, иначе щеше да излизаш. Филтър. Ферма. Макдоналдс. Какво е? А, имам идея, бе. Аха. Кой го рисува това? Алекс. Алекс го рисува. Алекс, кажи ми, че това не е прозорец, моля ти се от цялото. Прозорец е, супен прозорец. Това не е супен прозорец, това е обувка. Моля? Значи, е, буквално е това, за което си мислех. Само, че не знам как се казва. Знам пълно забравя как се казва. Добре, как ми обир? Грабеше, грабеше! Оооо, стига, бе! Не, не, сега да си грабване. Това прича с едно това, брате, ме мята камъни по стъклото. Е, така се е изсипил и той излиза. Много ми харесва как едната гума на полицейската кола е...
Е, леко е се бусна много бързо. Кратко, какво? Как бе след това изпреваря, бе? О, боже. Това е едно нещо. Дъска за гладене? Да. Аха, още аутизъм. Хареса ми там път. Така. Добре, тук минава един човек. Е, от другата минава един човек. А как, какво? Може я питам Васил как ги познава. Ме той префармил играта, той ги знае всичките. Ма той не! Монстъре! Монстъре! Брат, това се сетих от твой клип! И аз. Моля? Ти и турбото. А! Не бе! Не! А какво не е нисък? Пак няма да го познае. Как не? Казах му, буквално подсказах му толкова много. Ти му не, каза не, направо си. Думата! Ти и турбо, какво сте снимали? Само вие сте го правили! Портал, о боже. Брат, ме, да беше направо поне да са роботи, така някак да се сетя. А порталите са сини червен, няма как да не се сетиш. Има как, защото не мисля, това е нещо... Не мислиш, да е, чакай малко, това че не мислиш, не е мой проблем. А, Алекс, аре да ги затрудним сега. Това е танк просто. Добре, това го разбирам, но... Така, млакни бе да ти... Знаеш ли, една картечница да сложим. Така. Алекс, това трябва ти да се сетиш. Другите няма да се сетят. Не. Аз няма да се сетя. Ще се сетиш. Ай, не е командир. Всичко е бяло, Алекс. Е, стига да е! Е, да, брат. Камуфлаж. Има на някакъв танк. Камуфлаж, Алекс. Какъв камуфлаж има от коледата? Е, какъв... Какво е нещото? Какъв е плода на камуфлажа? Банани! Ти си малумен. Портокали! Де се другия? Ти си малумен. Не е портокал. А, сетих се. Не! Портокал банан бика. Мога ли как ти е близко до портокал? Ще ви дам тази подсказка. Кажи, как? Сетете се за плодове близко до портокал. Удри! Какво? Прат! Монстър е твар мръсна! Манатрина! Манатрина! Брат, помислите да не е с за, а с някоя друга. Аре, бе, човек! Моето е клоус. Аз го написах, просто виж какво съм писал. Той да... Не мога да те видя. Те пиша дръжка, ти пишеш ключалка, защо? Виж колко е по-дълга думата. Защото ти писа ключалка, коцакака, тогава ти каза, че беше... Той каза на втората, не, втората беше пишка. Той ключалка и почва да пиша глупост. Но ме хреса континентите. Но са... А, не, космос. Африка. Е приличен Африка. А. Майнат. Що написах кораб? Космически кораб. Подобна тематика, като на Сатла Хикс. Какво? Добре бе, какво може да е бе? Ти си го правил! А? Монстра го е правил! Не, съм го правил! Правил си го! И ти как се сети, че съм го правил? Еми заради твоята тъпа дума, иначе никога нямаше да позная! Защото винаги пише извънземния, той е извънземен! Не бе брат, бе, аз не мога да мисля по този начин, мисля само това, което виждам, а това за мен не е извънземен. И защо е на Луната? Ако беше на Марс, можеш и да се сети. Това е Алекс. Много съм това. Той си носи чанта. Да. Аха, добра. What? И бърка в чантата. Не! Написах го с Ж! Ама аз съм го познал ли бе? О, мага брат!
Брат, аз ще го напиша преди вас, след това въпроса, че бъде... Старе, тук не сме! Господа, сериозно. Какво може? Крадец. Не, брат, как ще се... Не, от кога се повтарят думите? Монстър е! Знаеш кое е така? Аз съм го слушал. Оп. А. Оп. Ей, ти е много добър, бе. Виж колко по-хубаво направих от конца. На фън! Аз съм писал по-друга, бе, вероятно може. Бата, ари го репортер. Айде, болки. Ще бе умрява една лун. That's what they call karma. И GG. Браво на вас, момчета. Добре се справихте. Монстър е ти буквално на последната дума излезе заради тапизъм. Една тайничка ще ви издам. Монстъра накрая лефна, защото го изпреварих и не искаше да си гледа второто място. Все пак се надявам епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!